радвам се, че сме заедно на това прекрасно събитие, нали? Знаем ли кой е лектора ми, водещи ни на събитието. И веднага, за да не сбъркам нещо, ще го цитирам. Щом сте тук, значи е трябвало да бъдете тук, така е трябвало да бъде. Вие сте точно ти хора, нали? Ще взема неговите думи. Добре. Днеска е и Деня на Земята, официално. Така че предполагаме двоен празник. Пак ще направя един цитат на една моя приятелка. Да добреем в Добрич. Ми да оставя Селвинка и Георги. Те са по-слухотливи от мен. Те са водещи. А преди това, Десо и Радо имат едно специално музикално изпълнение. Поздрав за Георги и за Селвина. И за всички нас. И за всички нас, да. Благодаря. Браво. Така. Айде. Yeah.
а децата усмихнати. Върчило пъстро за всички мечти. Днес да бъдем тук и да чуем словото и, разбира се, да представим и новата книга на Георги Изворски, посветена на творчеството, и на Димитър Казаков на Егнерон. Днес си мислех, по случай деня на Земята, че не случайно, някак си ние, когато правим срещи, винаги се оказва, че тая дата има нещо знаково и важно за мястото, където сме. И ето в деня на Земята ние сме на най-плодородната и красива българска земя, и това сигурно не е случайно. Не е случайно днес и тая градушка, която падна, може би не на целия Добрич, но ние там, където бяхме, тук близо до парка. И за това може би ще поговорим малко. Ще поздравя с една песен, която с нощи Наско така, която той е написал, и тя е прекрасна, защото в нея са закодирани и петте божествени принципа, като думички, като вибрация, любов, мъдрост, истина, справедливост и доброта, и това е ода на радостта. А тук по-скоро е текст към одата на радостта. Това е текст, наш български. Наш български, даден чрез Наско, към одата на радостта. Ей, деца на светлината, не събрани любовта, днес душите ни се сбраха за доброто на света. Свята мъдрост на отца ни с истина ще ни дари. Правдата така желана по земята да твори. Ей, деца на светлината, днес събрани любовта, днес душите ни се сбраха за доброто на света. И доброто на света в град Добрич, града на добрите хора, дано и ние с това, което имаме да споделим, да пренесем това добро да порасне още повече. Толкова от мен за сега. Благодаря ви. Мили приятели, благодаря на Всевишния, както винаги, че ни е събрал. Благодаря на вас, че дойдохте тук. И всичко си е наред. Когато ви питат какво е Добрич, си ви не права. Доб е винаги от добра. Добра съдба е буквален превод от старосанскитски. А rich enrichment, богатство, и до сега останала сигурно думата на английски. Тъй като в
Ричман парк в Лондон си пих Ричман кафе. И много ми завижда. Голяма работа. Така. Значи, богатство на доброта, богатство на ред, работа. Имената не се избират така. Вчера бяхме недалеч от Суворово. И аз минавам и като гледам Суворово, да, е кръстено на генерал Суворов. А Вълчи дол си е Вълчи дол. Хубаво място на вълците и на дол. Лично аз бих сменил някои имена, но поне са стари, те си остават. Но винаги в, така да се каже, в астралното пространство и в божественото, има смисъл името, топонимията на едно селище. Има ли вътре черно, не е кой знае колко добре, или нещо в историята му има някакъв белег, някакъв нишан, нещо, което не е било чак толкова добро. Или сега, вчера говорих дълго време за Чернигор, аз съм казвал не веднъж, на Витоша и защо е Чернигор. Най-високия връх, значи, на Витоша и Чернигор. Защото тя е единствената планина, където черното и бялото са 50-50. Тя е планина на квадрати, черни и бели, като шахматна дъска. Всички останали планини са прекрасни български. Тоест, 90% са хубави, има 10% тук таме да каже тъй наречените негативни места. И не на негативна енергия, като за мен е. Не, точно така, така го казвам. Но Витоша, аз съм е обходил от край до край, особено като бях още ученик. Много често се касвахме. Тук ми беше добре, на 100 качки не ми е добре. Натам пак не ми е добре, тук ми е добре, по-натам пак ми е добре. Размествам. Това е единствената планина Витоша. Не говоря отдолу какво има и какво казват някои от колегите. Има ги тия работа. Дали са точно така? Подземя, сумати пещери, лаборатории, хангари за летящи течини от другото изменение. Има леко изменение във времето и по тази причина. Все още не ги виждаме. А на времето ще са еднакви и ще бъдем свидетели след година, две или пет, или 10, или 50 на чудни неща. Защото другото изменение. Има такива неща, каквато е бедна човешката фантазия и аз не 24 часа, не 48, ами стотици часове да ви говоря, аз не мога да изброя една стотна или една хиляда от това, което оттам ще видите сами. Интересно. Така, планините в България, преди малко казах, Родопите са планината на любовта, Рила е планината на мъдростта, разбира се и на женския принцип тече много вода, хубаво е, но тя, тая вода, има събрана много мъдрост, много информация. Затова учителя ги е водил. И пили наистина. Гръбнака на България и на Балканския полуостров са Балканите, Балкана. Стара планина. Но това е принципа на справедливостта. Ти работи ми висят като пет лъча на врата. И последното е добродетелността, добродетелите, оние, които трябва да работят. Това е. Ами, всички планини в България, всеки един хълм, който е над равнината, е добродетел. Малка или голяма. България е осеяна. Има стотици, а може би и повече, виделейки пирамиди. Вече хората ги знаят и посветени, и непосветени. Има и пазители, и непазители. Има пирамиди цели, без пирамидони, с пирамидони, подземни, пресечени и всякакви. И пълни са съоръжения. Това е разликата между прекрасните египетски пирамиди и братята египтяни, които си мислят, че там има нещо и че са били гробници. О, Боже! Най-малкото е несериозно да си мислим ние, когато са склени. И уния пирамиди, и нашите, и около 35-36 хиляди години там някъде, но са дълбоко под земята, или са в Черно море. Ама защо ги казвам? Аз съм ги казвал тия пъти поне, това тия факти поне 5 или 10 пъти.
съм ги споменал. Но горе-долу, за да знаем за какво става въпрос. И горе-долу да навлизаме в неща. А нещата идват към нас или ни гонят. И ние трябва да бъдем в как с тях. Нещо практическо винаги искам да кажа. За да може да ни бъде от полза, когато го приложим, за да можем да бъдем здрави, богати и щастливи. Ама на земята не сме дошли точно за това. На земята сме тук да си научим урока. И трябва да полагаме усилия. Колкото повече усилия, толкова по-добре. Ама как така? Колкото повече мъки ни се ступат на главата, толкова повече добре. Ами защо? Значи Господ повече ни обича. И още нещо да ви кажа. Колкото повече труд, мъки, неволи, изпитания и страдания, след това бонусите са много големи. Вижте един пример, който е пред вас, който си седи тук. Е минал с такива неща, че Орфей, като се зна Ада да види, нали? Ада специално на мен ще да им изглежда парче от рая. Така е. Самия учител Бен Садома каза, вие не знаете аз през какво съм преминал, за да бъде учител. Ей, много късно го разбрах. Прочето го това изречение в неговата книга Божествен и човешки свят, а обаче не ми направи впечатление. Ама аз още бях далеч от посвещение. Чета книгата като какво да кажа, как се чете вест. Кое запомня, кое не запомня, какво ми интересува. Да. Ама после, всеки един ред, всяка една дума, всяка едно нещо вибрира и то е казано точно на време и точно на място, както сега. Нито един от вас тук не е дошъл случайно и толкова тук. Може би сме 30, 40, 50 човека, но елит. Ама какъв елит? Милит на духа. И точно тук сме заедно, за да свършим някаква работа. Ами човек си мисли, че когато се събира духовни хора, нещата, които вършат, те не се виждат, но са изключително важни. Първото нещо е, пак го казвам и вчера, и оня ден, и тук пет пъти, Исус казва, където два милите има се събрани в мое име, черно на бяло, там съм и аз. Ние тук сме 50 човека в Негово име. Или, дори ако не вярваме всички, 40, 30, 20, важното е да сме трима в Негово име. А да са 30, тая мощ прави тъй наречения егрегор, или егрегория, както и да е. Егрегория е част от пространството заградено, тракобългарска дума идеално. Егрек. Всички езици на земното кълбо произлизат от тако българска. Няма друго нещо. И не само това. Всички култури, всички цивилизации, всички социални неща. Ама как така? Ей, толкова много повдигам българите, защото е тук. Ама то е така. Ама аз не го казвам, за да повдигна духа на вас или на мен. На мен не. Ние се радвам. Аз знам кой съм, откъде съм, защо съм. И такива работи, но не винаги ушите са достойни да ги чуят, но вече е време да казваме все повече и по-голямо количество истина. Значи истината започва да прозира, че България не е тук така. Когато още преди 5 години написах в една моя книжка следното изречение. България е трезорът на света и власт имащите го знаят много добре. Какво е тезор? Какво е тезор? Съкровищница. Банка, ама не като тия банки, менте. Ами истинската банка. Отдолу има такива несметни съкровища. Наистина, че е бедно човешкото въображение. Просто да си помисли за това. И естествени и неестествени, но са събрани. Всяко едно съкровище работи на, на една своя честота и вибрация и излъчва, и тъй като вътре има бисери, диаманти, злато, сребро, платина, силици, не знам какво, благородни метали и минерали, вибрацията, която излъчва, е точно определена, за да може да съществуват
световете. То не е случайно. И ако един неразумен ръководител или манял, или какъвто и ще да е, спосредствено съзнаница, елементал, отиди и премести това съкровище, ма само на 5 метра да го премести, на 50 или да го вземе. Той размества основите, които крепят Вселената. Ама не, че крепят земното кълбо, не, че крепят Слънчевата система или галактика. Вселената. Кой ще го допусне това? Защото тая вибрация, която е невидима и която я излъчват, тя става тик. Стълбове, тя става колони, става трегери, става бетонни плочи, да кажа, или каквото и ще бе. Това е. Значи, другото, което крепи Вселената, е живата същност и живата енергия на хората, на нас. Не се шува. От това се дава живот на всички богове, божества и същества. И каквото излъчим, нашата енергия, особено ако е хубава, отива и се влива в реката на светлината, живота и любовта. Това съм го казвал десетки пъти. И той грехът, който го правим тук, той започва да работи самостоятелно, започва да осветява тази зала. Той е комплекс. Той е регион. Значи парка, тази махала, той е квартал, той е град. И после започва да расте все повече и повече. Толкова, колкото ние сме по-големи апостоли и служители на светлина. Толкова нашата вибрация е по-мощна, по-силна и той започва да се разширява. Мислех си аз така, още в началото, като ме обучаваха преди много години. Викам, бе, тия работи, как може един нищо и никакъв човек изведнъж от тук да прати енергия в Америка, до края на света. Чета там. Викам, да, аз там. Не е така. Аз са приказки. И аз си мислих, че са приказки. Дойде време да разбера това и когато казвам, тия трима души това направили. Много голямо нещо за света. Глобално Мелхиседек пише, ние трима души отидохме в една пустош там, не знам къде си с кола, и направихме една меркаба, т.е. една електромагнитна, т.е. една светлинна квантова сфера, която беше голяма 3000 км. И понеже беше 3000 км, веднага дойдоха военните, като видяха, че там има някъде енергиен център, но те не знаят кой го излъчва. И мислят, я летяща чиния е каснала, я нещо е станало. Моментално, вика, дойдоха няколко военни хеликоптера и започнаха да кръжат над гората, където бяхме ние. Трима души, един до друг, хванати за ръце. Ало, после разбрах, че аз единствен правя това, което те имат да са го напили, че и не е само 3000 км, не стои 3000 км, а десетки и стотици хиляди светлинни години, защото меркавата, като я пусках, когато ме научиха как, не опираше за планетата, не опираше и в Слънчевата система и в галактиката, а опираше в тая Вселена. Накрая. Пуф! Изпрех до там. Не искам да ми вярвате. Чисто и просто ви говоря една хубава приказка, за да започне беседата. Така. Искам тук да протече малко по-различно. Не, че кой знае колко по-различно. Но хубаво е, понеже две години не сме идвали в Добрич. Нали така си? Не, мило. Или една. Милото ми идват. А, значи една. Така. И, понеже, не знам точно какво искате да ме питате. Сега официално правиме това турне, представяне на книгата Аз и Пикасо, която е наистина изключително. Тя казвам аз, аз ще се ме писам. А, и другата, която е Шепа Слънце, която също е изключителна поезия, така да кажа. Не го казвам аз, казват го литературните умове. И онези, които умеят да четат и да ценят поезията, разбира се, обикновено на 10 човека, един така се занимава горе-долу с поезия или пише и чете. Някъде край бяхме, 20-тина души така имаше. Замаха се аз и Пикасо, почва от половината. Аз гледам, както е натрупан
20 бройки са в пакет. Само една книжка в поезия. И към добре, хубаво, съгласих се. Сега. Те, защото не бях почел нищо, просто си седи там поетичната книжка. Тя излъчва вибрация. Ама не всеки може да усети и не вика. И заради това, сега, намислете си и като ви дам думата, ясно и кратко ще отговарям, защото наистина времето е така събрано и кондензирано. И Силвинка ще има думата да поговори нещо, да каже нещо и за книгите да кажем и така нататък. Но ако имате някакъв въпрос, вместо аз да ви говоря сега и да ви изнасям една мистично-окултно-езотерична беседа, по-добре, който има въпрос, моментално да ми го каже. И този въпрос, ако някъде аз не съм отговорил, или някой учител не е отговорил в книгите си, защото, или човека няма време да прочете някъде, аз се гледам да му отговоря с няколко думи или с няколко изречения. Тъй като и това може човека. Той просто няма време. Интересува го този въпрос. Ако прегледа за онова, което мисля, за 100% в никакъв случай не е говорен, аз гледам да говоря 99%. Но за около 85-90% от окултните неща на земното кълбо е писано. Много различни. Но от различни гледни точки и най-вече не 100% от истината, защото истината е плаваща, относителна и така нататък. А и за момента човека, който пише, е така. Но тя почва да се изменя след време. Нали? Остават вечните истини. Еми това е да се обичаме и да бъдем човеци там всичко. Да не смачкаме червя, да го прескочиме като една пъти. Оля не видях една костенулка, ама... Викам, аз не я видях на пъти. Силминка видя, вика една костенулка, пресича тук бавно. Така, сега ще ви кажа. До вече не спе да вземем. Тя вече беше пресекла, може би, половината път, нали? И искаше да премина натам. Нека живее животно. Сега веднъж един гуру и един ученик вървят по един асфалтов път и виждат един охлюв. И ученика вече спасява всеки живот, такива, хваща зима охлюва и накъдето се е насочил, пренася го 2-3 метра до пъка на асфалт и го оставя там в същата посока. Връща се и учителя го подвежда. И му вика там неговото име, Джон Американец някакъв или Алекси. Не направи добре. Ти се намеси в неща. И сега отива, хваща охлива, идва и го слага на същото място. И гурото му вика, е сега още по-зле направи. Ти си нямаш представа каква огромна грешка направи. Вика, добре, защо? Абе, моето момче. Докато отидеш и се върнеш два пъти, мина една минута. За една минута процесите, нещата във Вселената и у нас се изменят толкова много, колкото наистина, като ставам банален, като казвам, че е бедна човешката фантазия, ама тя е бедна, защото не вижда за какво става въпрос. Знаете ли, че само от тия жестове, като измествам, всички лъчи, които излизат тук под формата, може да ги обясня после, се изменят. Само като си мърда. На един милиметър, на една йота пръста. Да не говорим. Значи, той е бъркал два пъти побърква природата, не един път. Прави едната грешка, отива взима там. Но втори път прави втора грешка и вече грешките стават с натрупване и се уедряват. Как? Всичките са абсолютно интелигентни, интелектуални хора с образование. А, значи една грешка е, ако на 360 градуса, то пример съм го дал, аз се измествам с 1 градус. Тогава, тук съм тук, на 1000 км разликата ще е 100, на 10 000 км ще е 1000. Обаче, ако направя тази грешка и изместя с 2 градуса, колко ще бъде грешката на 1000 км? Или на 10 000? 2000 км, а точката ще остане тук. Значи аз съм двойно по-грешен и двойно повече грешен. Разбрахте ли защо оня гуру е направил забележка на ученика си? Това са нещата от света, но знайте, че малките камъчета обръщат колата. Значи като бях студент и специалността ми накара за дипломата работа, какво беше диалектология.
Колко диалект има в България, това, онова, правя на един диалект всичко. Но, докато стигна до диалектите, когато събирах материал, хиляди думи за този диалект, той беше един такъв шопски диалект, че ако почна да говоря като трънския, никой нищо няма да бъде разбере, с преводач. Направо с преводач. И, обаче събирам, записвам какво? Народни пословици и поговорки и песни. И за това всички народни пословици и поговорки, които се чули, са абсолютно верни. Те са проверени хиляди години. И то не от кой да е народ, а от духовния български народ. И са запамете. Малкото камъче обръща колата. Не голямото. Голямото ще го видиш, ще се удариш у него. Ама малкото уж седи, уж малко, уж ще го прескочиш, уж това надалавенаш и си, ама яде си. Колото стъпва отгоре и колата се обръща. Аз лично съм се обръщал. Стоварен камин. Но по друга причина. Просто грунда, където изсипваме, караме пясък, подаде. Камиона. Крас. 15-20 кубика се обърна и аз бях вътре в кабина. Както и да е, нищо няма, той е желев, той е танк. Но, защо? Защото чисто и просто съм стигнал много близо до края. Едната гума навън. Тя се подава, а не е натъпкан. Хубаво, той просто изсипа. Така. Значи какво трябва да внимаваме? Ама за пътя, за грунда, за основите и така нататък. Непрекъснато природата и нещо ни подсеща. Какво ни подсеща? Аджеба. Да обърнем внимание на строителството. 10-етажен хотел. Във на Буф. Ами вече почваме моментално да мислим за какво става въпрос. Еми, за всички строежи, които ще отидат в морето с влачища. Ами, почват, аз още при 5 години като предрекох наводненията и свлачищата. И че язовирите трябва да започваме да ги изпускаме. Еми, ще стане. Колко довече малки язовири изкъсах стените, не искам да съм лош пророк. Ама тия работи съм ги казал. Защо? Защото те витават във въздуха, те се усещат. И, значи да внимаваме. Ама толкова да внимаваме, че аз оня ден им показвам хубавия си показалец, като ме опаска вратата на собствената ми кола. Квичане, разбира се, нали? То много боли вратата удари и като държиш вътре. Така, обаче, аз викам нещо... Да, благодаря, викам Господи, винаги му благодаря. Момент, що ме чукне, до няколко секунди благодаря. Повече не. И с удоволствие знам, че има някаква причина, докато ми бине болката, жмът там 10-15 минути, минава всичко. И после, верно, че е така. И си премислям. Или има да бъркам нещо напред, или в момента бъркам, или съм направил нещо, ама не отдавна, преди една минута или преди час. Минава някой и аз случайно по някаква много странична причина не съм му изпатил любов. Мене ме наказват и за това. Вас не. Но аз поне не съм, спел съм за момента да излъчвам това, което би следвало да излъчвам нон-стоп. Зиме и лет, денем и нощем. Не 24, а 25 часа в денонощето от мене трябва от тук, от меркавата, да излита само енергия, която е златисто-бяла и като погали някого, оня да се разтопи, да му се придреме и да заспия, а не и на волана. Защото пътуваме с моят приятел Коцето за морето. Сутринта много рано, ме стани по-магистрал. И аз викам, Коцко, ти карай моето момче, аз ще подрем. И сега, Коцето, много духовен, източи, западни, не знам какви практики от целия свят практикувал, йоги, чиуни, рейки. И сега вика, ти застана така под пресена стъклото, станищата, вика, зато и си очите и почава равно да дишиш. И аз вика, в следващата минута почва да ми се изпира. Спал съм и така. И вика, не, сега между мен и Георги аз ще направя преграда, която е толкова яка и издава, нали, психотронна преграда, такава енергийна, която са го учили във всички окултни практики на изток и на запад. Вика, пускаме една преграда. Ще удвоя. Удвоявам преграда. Три пъти.
Обаче от тебе нещо излита и ме бие у главата и ми се приспива. И най-сетне, вика, плъвих преградата с лака, той ми вика на мен. И аз усещам, че някой ме буди. Аз леко съм се унесъл. Слънцето вече почва да изгрява на хоризонта, ни отивам земля. И вика, слушай, или спи да спиш, или да отбия някъде да преспя 10 минути, защото ще изсвъркнем от пътя. Очите ми така се затварят, че аз повече не мога. Викам, добре, Коцко, на първата бензиностанция спри, да слезем, да пиеме по едно кафе, да се измиеш, да пощагам, ако трябва и аз да покарам малко, викам нататък. И да ми викам, аз мога да спя, мога и да не спя. Аз съм винаги на щек, викам и почти съня, много редко да ми дойде до глава. Наистина. Ама тогава ми се приема сутринта вече така, после да напича топло и викам, чая да подемна някои друга минута, но той не можа да издържи. Така. Това е другата страна. Не всеки има такова излъчване, разбира се, за да може, но нека си спи, който иска, вие си карайте. И пак казвам, най-малките знаци и белези, и които почва да ни дава живота, ние трябва да се съобразяваме с тях. И понеже вече не сме случайни, ако някой смята, че е случайен и че не си върши работата, той просто се лъжи. Всеки си е на точното място, в точното време и изпълнява точно каквото трябва и не трябва да се дърпа от това. А да гледа да го изпълни добре, много добре, ако може отлично, е идеално. Но да го изпълни. А когато започва да му дотежава наистина много, просто да казва, Господи, ами много тежък това ми. Тогава Бог ще го премести. Или ще му отнеме от това. И ще го облегчи. И заради това, практически какво е нещото? Веднъж в идея вита на момче каза ти, Георги вика, каза, че една седмица, ако можем да издържим, без да пускаме никакви лоши мисли от главата си, никакви лоши чувства и никакви лоши действия да не правим. Ама да не правим колата, да не спираме точно пред кола на пред стълбището, дори да разправим, ще спираме на 5 метра, и повече ние ще се натоварим, ще направим усилия. А не идваш, хоп, пред това. Другите не те интересуват. Те се бутат у колата ти. От тук заобикалят. Локви, кал, твонова. И всеки един българин е свикнал моментално да благославя. Ама какви благослови? Дето като ти дойдат до главата, си чудиш откъде са ти дошли. Най-малкото ще те хване грип. И викаш, аз нищо не направих. Как нищо не направих? Ти си направил толкова щуроти и къде и каквото е към природата, към ближните, към Вселената и към всичко разумно, че нямам думи. Разбираш ли? Дори като прескачаш една локва, ще я прескочиш, няма да я размътваш. Водата вече се утаява долу. И на мене ми е правило удоволствие с бутушите, дълги такива. Прас! Това е най-голямата вода. Да, някога, като бях риба. Така. Значи, внимание. Значи, внимателно. Нежно, финно и деликатно. Мина времето на насилието, на остротата, на агресията. Мина, тотално. За нас съвсем е минало. Има още съзнания, за които ще кажа още 100 години. Обаче не искам да съм на тяхно място. Защото те непрекъснато ще бъдат шамарени и няма да знаят защо. Скоро говорих с един приятел, той 5 медицински академии, болести и това, онова, толкова много работи му се ступват, но той продължава да мисли само научно-технически и материалистически. Изобщо не се сеща, че има някакъв дух, че има нещо, към което може да се обърне и то да обърне нещата. Защото не го е виждал, не го е чувал, даже не е влизал да види икона. Ама и не му трябва. Нищо не трябва, човек. Ама икона има така, тая, она е. Не. Вече започваме да действаме само по едно вътрешно усещане, особено посветените, пробудените, като нас, служителите на светлината, защото искаме или не искаме, ние и служим. Защото ние за това сме определени аватари. Другите, кой служил, който не служил. Ама ние, като не искаме да служим точно 100%, те ни подсещат.
и ни подсещат доста здраво. Така че и затова не бива да се оплакваме, а си прецениме живота. И онова момче, което каза в Идея Вита, 7 дни след това ми се случиха такива чудеса, че нямам думи. Моментално каквото исках, каквото съм мечтал с години, станаха толкова бързо и наситени събитията, че всичко това получих нямам и за месец. 20 дена, всички желания от 20 години ми се изпълниха. Само за 7 дни, това се казва духовен пост. Разбира се, той иначе може би. Той е вегетарианец. Обаче, по-важните неща са нашите мисли, нашите чувства и нашите дела. По-важни са от това дали дишаме чист въздух, чиста вода и чиста храна. Това го говоря не веднъж и да ми простят онези, които са го слушали, но винаги има какво да запомнят нещо ново. И така, сега да ви дам думата или Силви, искаш ли думата? Да, въпроси някои, ако има така за 10-15 минути, после тя ще каже каквото има на сърце, след това ще представим книгата и в общи линии това е програмата. Някой нещо да попита и да попита, което не... Да, кажи. Вие казахте, че сте обучени и сте стигнали до края на Вселената. Тези, които не сме обучени, на какво ниво може да стигнем и каква е разликата между един обучен и един необучен, докъде да стигне и ще ти кажа. Каква степен? Абсолютно ще ти отговоря на този въпрос с две изречения. Виж, нещата стоят така. Няма да се мъчиш с нищо. Оставяш всякакви практики, всякакви неща, които те казват, че да четеш дебели книги. Нищо. Ти си това, което си. Седиш и си пиеш кафето, ако пушиш, пуши си. Обаче, живей чисто. Значи, като влезе човека, поздрави го. Излъчи му любов. Вика, бе, комшията, знаете ли, еди какво си е правил. Мене не ме интересува. Той е един чудесен човек. Излъчваш му хубави мисли, хубави чувства. Правиш нещо за него, черпиш го, ма никой не иска да го види, ама той е най-лошо умалът. Той гледа всеки на крив, всеки псува, на всеки казва истината в очите, а това боли и затова никой не го обича. Ти казваш, Митя, бе, ела, това ще ти черпи. А, или като го видиш, му казваш, мисля, обичам те, ама, на ум. Това е първото условие. Тогава Господ започва да ти дава тия бонуси, все едно, че си изкарал 100 курса и си дал за всеки един курс по 200 евро при най-големите гуровци на изтока, окултни практики. Не се шегувам. Защо? Защото живееш чисто. Ти ставаш праведен. И второто, според степента на отваряне на твоето съзнание за период от време, после да ти дава дарби и способности. Но нищо не можеш, ако не ти е дадено. Но това, което можеш ти да го направиш, го правиш. Всичко останало. Аз вчера казах на едно място. Един много близък наш приятел отива, плаща пари при един велик гуру в Индия и гурото почва да ги посвещава. Прощавайте у нея вчера, които ме слуша. Ма те бяха малко. И гурото почва да ги посвещава и вика, дава на тоя. На тебе източното ти име е Баладо, там Атол, примерно. Еди какво си, твоята лична мантра, тя казва как. О, Мани Падме Хум, тая най-известната, нали, на Хара, Хара, Кришна Хара. И така нататък. О, мам. И казва на всеки един. Лична мантра, име, което е източно, он не си е платил. И Бога, и не само на мене нищо не ми каза. А вика, аз само най-рано, ония не могат да станат за изгъба и отиваме, вика, и посещаме на молитва изгъба, аз или там някаква лекали, къде е било, или езеро. Само двамата с гурото. И си говори. И вика, гурото ги посвети вечерта всичките, даде на всички, не на следващия, на последващия ден ще заминаваме, на мен е нищо. Викам, бе, той нещо Богин сигурно ме смята, втора, трета ръка, нали, как ни смеят, като отидеме на запад, те тия чините не могат да минат. Да ми е дошли са тук нещо друго да става. Обаче гурута на другия ден, пак отиваме да посещаме слънцето и тръгвам, аз вече му викам, че на мене ни манта, ключови думи нещо, нали, източно име, аз да се казвам като моето Атапха Лачано, или и други имена имам. И Атапха значи светлина. И он нищо не казва. И си имам и собствена манта, вече съм я написал и така нататък. И най-сетне, вече влизаме в ашрама и вика, слушай, моето момче, ти си българин, нали?
ми, Дамбълдор. Знаеш ли какво ще ти кажа? Ще ти кажа мантрата над мантрите. И вика, ще ти дам името тебе, специалното име, което е на най, така да се каже, посветение. О, и аз с удоволствие чакам сега. И той вика, слушай, мантрата над мантрите е, че няма никакви мантри и не те интересуват. Има един дух, който ни командва. Това, че им взимам парите, не ме гледа. Само на мене на българина ми каза истината. Всички останали с хубави капаци и вървят. Англичани, французи, от скандинавските страни вървят. Щакат спаси, чакат голото и каже, кой знае какви. Може да ги научат толкова. Ама не е това. У нас е всичко. Той им каза истината. И втома вика, твоето име, което е, нали? Е човек. Да си човек. Леле казала е две тайни, аз вика се съдах да ходя на оня край на света, да седа с месеци у ашрама, да давам толкова пари и в крайна сметка се прибрах в България и разбрах истината. Ти, което казваш на мен, е самата истина. Сега разбрахте ли, че ви говоря като на посветение? И оня, който е, тоа се юна, оня се викам, върби, ма по-добре да седиш. Добре, викам, отиват двама мои приятели при един Гуру, който им взима за 2 часа 150 евро на човек, на 20 човека, прави нещо и в крайна сметка викам, добре, какво по-различно говорят на мен? Не бе същото говоря. Добре, викам, искам да попитам. Когато сте с мен една седмица сме на морето, заедно. Добре, викам, ама, питай бе безплатно, бе, ти не взимаш пари. Ама аз като платя 150 евро, вика, за няколко часа за един ден, аз слушам. Защо не ме слушаш мене, бе? Защото при мен е безплатно, затова не ме слушаш. Българинът трябва да плати и тогава вече почва да се грижи за нещата. Значи ако подариш на едно много расово кученце, нали, подариваш, то е прекрасно, то стои 500 лева, пример. Ако е платил 500 лева, абе да не се разболе, да го храниме това. Ако не е платил нищо, нека говоря за всички българи, ама за повече, голема работа, ами я варта. Разбрахте вече психиката на българина. С това отговорих не само на този въпрос, а още на 5 въпроса. Продължавам. Разбрахте ли, що отговарям по-друго? Да. Вече ви е ясно, ме? Да. Защо угасна огъня за българите, когато го носиха от Русия? Не знам. Кой огън? Нашия огън. Български огън, някои дете си играят, и огън не пада и гряха. Идеално, прекрасно, точно това трябва ще се случи. Това е най-хубавото нещо, което може да се случи. Огъня, който го носят от Елуса ли? Да. Еми чудно, аз не го знаех, сега ще го разтълкувам. Слушайте ме внимателно. Прекрасен въпрос, за да знаете за какво става въпрос. Защото нямаше смисъл да ходиме и да поддържаме религии и мистицизъм и суеверие от хиляди години. Ние сме българи, вчерашния ден не съществува, не ни интересува. Сан, дедо владика, попове, оттам, че пада небесен огън тук, у нас. И всеки един, на всеки един гори в сърцата. Когато дойде време, Господ ще ни изпати и такъв огън. Ма той на нас не ни е необходим. Необходим е на ония, които вярват само в материята. И в този огън, той е студен, аз знам. Обаче, на тях. На нас е дал такъв знак хубав. Абе, българи, абе, Абдали, къде одите там? Вие нормални ли сте? Ама аз съм ви дал най-хубавата земя. Дал съм ви дух, дал съм ви всичко. Леле, това е най-дребният знак. Най-дребният знак. Но Георги Изборски го тълкува така и заставам зад него. Вече ви стана ясно, не? Не случайно детенце си играл йогани. Детенце го изгасила. Еми детенцето е новото небе, новата земя. Лили, аз не го знаех. Прекрасна, най-хубавата новина, когато съм чул последната седмица. За българска. Така ми напълни душата, викам, довече изгасна тога. Идеално, най-сетне. За да им светне. Ама го толкова, че не чакаме лошо. Ама това е суверен, това са нишните съзнания. Естествено, че така ще го изтълкуват. Ама когато им казвам, и вчера и оня ден, до портрета на Исус Христос, нашия Господ Бог, слава Трета, трябва да седи портрета на Юда, или до неговата икона, икона на Юда, целувам иконата на Христа, целувам иконата на Юда, предателя Юда Симонов Искариотски. Това го казвам аз. Предателя е най-прекрасният от апостолите.
след Мария Магдалина, която му е била любима съпруга, апостол и всичко останало, е Юда Симонов Искариотски. По-добър, по-свесен, по-чист от него няма, по-смел, по-верен и по-отдаден на делото. Петър, вие четете ли Евангелието? Какво казва? Исус казва, Петър, докато попее Петър, колко пъти се отлича? А Юда, вие мислите ли, че не знае целият сценарий? Ми знае го. Господа, който е чудотворец, който чете мисли и е такъв, да не знае. Ми той ще вземе мерки, ако знае кой ще отида да го предаме. Той знае. И той ме казва, Юда, върви и свърши работа. Ние двамата с тебе. Друг не, отца не разчита на никой друг. Двамата с тебе. Останалите са ни само антураж. Казвам го и ще продължавам да го казвам, защото вече трябва да се каже на това земно кълбо. И трябва да се реабилитира един велик архангел, дух, светия и Елохим. Това е. И ред други работи знам. Ама няма да ги кажа. Ще ги научите сами от другите. Най-важното е в това, което го казвам, да повярвате както го вярвам аз и както бих направил аз. Другото, което казах във Варна, когато всяка една църква, пагода, синагога, всеки един музей и всяка една културна организация и духовна, вътре в нея има икони или портрет на Христа и до него на Юда и са наравно, чак тогава това човечество ще стъпи на прага на рая. То няма да е празможно. Но поне ще стъпи на прага и вратата ще бъде пред него. Чак тогава, когато съзнанието порасне, а те още и сега на вечеста викат, предателя, 30 са имали. Кой му каза 30? Естествено му, че му каза. Исус вика, да знаеш, тия се стребаника. Всичко по програма, по протокол, по сценарий е направено едно към едно. Не говоря, кои са били, разбира се, грамотните. Един от тях е бил Юда. Останалите си били, 4 човека са били грамотни. Останалите си били неграмотни. Рибари, овчари и селени. Това е. И те не може да разчита Господ. Господ разчита на едно ядло. Включително майка си и любимата си. Естествено, че тях. Да. И ето, че тия Юда е съгласен да даде живота си. Да. Ми той наистина така залага. Само, че всичко останало, от което пише, че се е обесил и така нататък, не е бил. Друга самоличност и заминава в една област. Питайте друг посветен, не мене само. И той ще ви каже, кой е честен, почтен и знае. И вие може да го понесе то. От там, другаде. И на много години си отива там. Над 90, между 90 и 100, мисля. С смъртта на апостол. Тоест, успение. Така. Това казвам за втори път. Във Варна го казах, сега го казвам на вас, защото знам, че ще го понесете. До някъде преди това споменах и във Бургас, в общи линии, така. Затова нашето отношение към света трябва да се промени. И тогава ще бъдем здрави, богати и щастливи. Като приемем и предателите. Това е. Ние мислиме, но всяко едно предателство, зад всяко едно стои Господ. Без Негово съгласие, то няма да стане. Нищо няма да се случи. Цитирам Евангелието пак. Исус казва, не продава ли се две въпчета там за няколко стотинки? И нито едно, което падне и уме, не е без волята Божия. На вас космите са преброени на главата. И един косъм не пада от вашата глава без волята. Де факто Юда има Евангелие. Евангелието те сега нали го възстановяват, понеже е много разкъсвано, където он е селенин, който го е намерил в пещерата си, е правил цигари от това. Много повече от него може да се научи. Да, много работи могат да се научат, макар че много станици не са възстановени, както от Евангелието на Мария Магдалина, 8 станици липсват.
Те са 30 и няколко страници, 8, но въпреки всичко се навързват нещата, за да се види, че тя е най-посветения и най-близкия апостол Христа. Защото му е била всичко, каквото си помисли. Жена, съпруга, любима, приятелка, тя е майка. Така. Добре. Смятах, че ви дадоха за размисъл. Да, още кажи. За градушката днес. Е, градушката е прекрасно нещо. По-хубаво нещо от градушката няма, освен дебелия сняг, който някога са му казвали дебел сняг, дебел комат, много ми хареса този журналист, който казва, само викат природно бедствие и ние се тръжкаме. Аз съм живял в Бога. И недалече от тук. Там, като затрупаше селото, при хазайката всичко имаше и просто не ни интересуваше, че отвън има сняг. Направят пътеки и селото тук там е и беше прекрасно. Това е, градушката пада за да изчисти и тя пада само на определени места. И както казва народната поговорка, пак каза, градушката бие до слог. Ако тук има един праведен и тук един неправеден, на праведния няма да падне едно зърно. На нашата кола чукаха ли ни големи, по-големи от такива не паднаха в градушката в София, в която бяхме участници на един наш приятел, когато колата беше скъпа японска кола, голям ван, всички стъкла, всички стопове и отгоре стана на ямки, като пълни с вода. Да, на ямки стана цяло, като и умър. Един наш приятел във Варна вчера каза, чувствах се виновен. На наводнението, като дойде голямата вълна в кара, всички коли в морето, само моите остана. И като отидох до нея, не си намоких и обувките. Защо? Защото си апостол на светлината. Защото викам Господ светия. Това е мой втори път. Вика, той ми показва, че ме обича. Само моята кола. Всички останали на паркинга, ги отнесе. Там или където са били паркирани. Всичко отнесе. Умрето. Моите остана там. Непокътнат. Ще ви кажа колко. Едно най-обикновено Ford Fiesta ли? Или беше или Peugeot 307. Колкова количка? Не е мръднала. Цяло, че е 100 тона. Кой пази нас? Ние имаме право, където искаме да ходим да пътуваме. Самолета паднаваме един оцеля, защото не му е писано. Всички останали са били в списъка да паднат и да изчезнат. Разбира се, друг е въпрос, ако обвиниха. Оня, който не може да се оправдае. Ама не е това. Електрониката по принцип започва да сдава багажа. Както и да е, няма да коментирам, защото има официални версии. Моето мнение е съвсем, съвсем друго и почти никога не се покрива с земните мнения. Галушката, като мине, тя какво премахва? Когато преминава през въздушните слоеве, във въздушните слоеве и в самата вода има закодирани какво? Негатив, позитив, всичко, което е закодирано, това е информация. Но тази информация обикновено е тук много недобра. Но когато се замрази водата и като се размрази, замразяването изчиства информационното поле и водата все едно, че един лист отгоре, като го изчистиш, писал си на него с молив и стираш го с гумата, така че нищо не личи и пак започваш да пишеш по лист. Това и градушката върши. Значи чисти. И когато пада градушка, е чудно нещо и тя пада, да изчисти нещо, защото много са се събрали тъмни. А вие, няма да говоря сега тук, нямаме и време. Зна около земята за този гел, който има. Една лоша дума, като кажа, страхотно, ужасно, адски, край. Е такива бълът. Сиви облаци излизат от устата ми, миришат като градското сметище, не се шегувам. Слава на Бога, че нямат такива сетива. И не ги усещам. Ама аз ги усещам. И заради това избягвам да казвам такива думи. Ви, само страхотно. Ами кажи чудесно, прекрасно, изключително. Страхотно го. И едната и другата дума не са нови. Така. Но това е друг въпрос. Затова трябва да внимаваме и в малките неща, дори и в онова, който излиза. Така, Силвинке, имаш думата. Да си кажеш думата. Благодаря. Това за градушката, което се случи днес и сега е въпроса.
понеже се чудих дали да повторя това, което във Варна с приятелите споделих. И то беше точно за водата, която чисти. И за това, че ние трябва да започнем да имаме наистина разбиране. Защо се случва всичко, което се случва и което предстои да се случва все по-интензивно. Елемент огън и елемент вода, които се активират. Нали, като казвам огън, това не е огъня, който познаваме като... А този астрален огън, тази космическа енергия, която става все по-силна. И от друга страна водата на планетата, която става все по-активна, все по-движеща се и ние все повече трябва да се съобразяваме с това. След малко ще говоря за различните фази, през които минава съзнанието и правяки една съпоставка с кръговрата на водата в природата. Но трябва от сега още нали, да кажа, че сега сме в фазата на бързия или на потока и сега нещата започват наистина да се движат много-много бързо и това, което всъщност ние от нас се иска е да приемаме, да се съгласяваме, да разбираме, да проумяваме и съответно да правим коригиращите действия. За да сме в час и синхрон с това, което се движи около нас толкова бързо. Преди около месец, тук разказах може би на приятелите от Варна, сега строим центъра близо до Пазарджик, духовния център. И се занимавам със строителството там и пазарувам материали и така нататък и купувам боя. И прибирайки се вкъщи, установявам, че аз всъщност съм платила една кутия по-малко. Центъра се намира на около 20 км от Пазарджик от града и си казах, хайде следващия път като отида, ще платя боята. Или ще я върна. Обаче мина месец, пътувахме в други посоки и аз забравих за това нещо. Междувременно се случиха няколко неща. Една кутия блажна боя струва 5 лева. Аз междувременно спуках, ми се спука предното стъкло на колата, 150 лева. Колата се развали, още 150 лева. И телефона, нещо му се случи с камерата, аз реших, че ми трябва друг телефон, който въобще не ми трябваше. Още 150 или не знам колко, но горе-долу към 500 лева ги дадох просто за нищо. И връщайки се отново в нашия район там, към Пазарджик, където е центъра, казвам на Георгия, бе, ти знаеш, че може би това, което се случи, мама, и не е случайно, бе. 500 лева да ги дам и така, това не може да е случайно. И дали не е заради тая блажна боя? Той казва, това тая блажна боя? Казвам, то така и така стана. И ти не си ми казала, и не си я върнала. Трябваше веднага да запалиш колата и да отидеш да върнеш боята. Как може ти, което знаеш, да оставиш това нещо и така? И отидохме в този магазин, който беше боята, но аз вече бях стигнал до това разбиране и може би наистина не е било необходимо да правя вече каквото и да било. Така установихме. Нещата са платени, така да се каже. Едно към 100. Така, взимат дава, тази така. Много неща се случват и ние не само трябва да ги приемем, защото всичко е, нали, волята Божия. И ако имаме това разбиране, имаме и спокойствието някакси. Няма ги тия емоции, няма го това бушуване, тая съпротива. И когато съзнанието е в това състояние на покой почти, просто си един като наблюдател, тогава лесно всъщност отгоре ти спускат и мислите и ти започваш да разбираш кое, какво е, защо е. Така вчера имахме посещение в храма на светилището на Бендида го наричат, богинята на Лува, както я наричат. Това е до Чернево. И няколко неща. Природата последно време говори с нас. Тя винаги е говорила, но все по-активно явно това нещо се случва. Първо видяхме огромни ята гларуси. Над равнината. Много странни. После видяхме щъркели. Но безброй много. Аз за първи път тази година виждам щъркели. После видяхме фазани, зайци там в тази барите, комплекс барите, където близо до Черниво.
И когато отидохме на светилището, чухме петли, чухме фазаните, които кряскаха. Просто цялата природа беше жива. И се спусна мисълта, че ние сме там, за да се помолим човекът, понеже тази богиня на Бендида, въпреки че казва, че тя е на лова, всъщност тя е олицетворението на връзката на човека с дивата природа, с животните. Може би заради това видяхме толкова много животни. И се помолих да се възстанови тази връзка. Да възстановят връзката, хората тази връзка в сърцата си с животните. И така, сега ще ви прочета това, което е за водата. Просто защото, когато пиша, някак си по-ясно се изразявам и мисля, че няма мога да го изкажа така добре. Какво е кръговратът? Божествените закони в действие. Какво е езерото? В него планината, от планината се концентрират божествени програми. Затова пием и изворна вода. И учителя казва, пийте изворна вода, защото тя е най-силна, най-структурирана, най-добра. Какво е планинския поток? Спуска тези програми в света на хората. Хората винаги са се заселвали край вода. Пример, свещената река Ганг, която пречиства и свързва с божественото. Какво са моретата и океаните? Те са склад на информация. И когато слънцето, енергията Ян и въздухът се съединят с водата, се образува парата. Едно състояние на водата между въздух и светлина. И там става чисто нов запис. Дъждът чисти всичко, чисти хаото на местностите, енергийните боклуци на градовете. По същия начин, подземните извори ни свързват с енергийни потоци и програми от ядрото на Земята или енергията им. Всъщност в ядрото на Земята е записана цялата еволюция на Земята и на човечеството. И чрез водата тя, всъщност тези програми стават, започват да се реализират. Защо градушките падат само и точно на определени места? Водата на Земята е същата като количество, както при сътворението, но като качество е съвсем различна, защото има съвършено нови записи, както отгоре от висшите светове като програма, така и отдолу от недрата на Земята, където ядрото е закодирана нейната еволюция. Човешкото съзнание също променя водата. Тук пример е със сухия пост, който правим с Георги вече цяла зима, и ендогенната вода, която организма ни всъщност образува, разграждайки, топейки мазнините. Това е вода, в която няма абсолютно никакъв запис, абсолютно чиста вода. И всъщност освобождавайки се от водата, всъщност какво става? Все пак да го спомена това. В финните ни тела са всички записи. Цялата ни програма е записана там. Тия записи се поемат от водата в човешкото тяло и тогава на физическо ниво започват да се проявяват различните неща. Ако ние променим качествено тази вода, нейната структура, тогава и ние се променяме. Защото всичко е свързано. Значи, променяйки на ниското ниво и на високите нива започва промяна. Отдолу нагоре в случая. При сухия пост, изхвърляйки водата, която е със старите записи, освобождавайки я, създавайки, организма си създава чисто нова вода, с нови записи, които ние можем да си възнамерим. И след това при захранването, приемайки новата вода, пак приемаме, можем да я закодираме с нова информация, да направим някакво наричане, някакво пожелание, така че нещата да се променят за нас. Потопът е програма за изчистване и трансформация на съзнанието. Когато Земята е във фаза към преминаване към по-висока врътка по спиралата на еволюцията, водата в природата се активира. Тогава дъждът е благословия. Затова дъждът е благословия. И толкова много се радваме, когато отиваме в някой град и преди нас е валяло. Татко чисти, казва Георги.
Където има вода, това е благословено място и такова е нашата страна България, която учителя нарича черния дроб на земята, на човечеството. Сега една съпоставка с кръговрата на водата и фазите на преминаването на човешкото съзнание, които текат. В природните процеси и в най-малката капчица вода са закодирани всички космически истини и наблюдавайки, изучавайки природата, ние можем да стигнем до тях. Човешкото съзнание минава през няколко фази. Фаза 1 е фазата на безоточното езеро. Тя беше до миналата зима, мисля. Ако не се лъжа, да, до миналата зима. Това е една фаза на подготовка. Не знам дали сте забелязали, имаше един период, който някакси всеки един от нас се отдръпна навътре. Не искаше да посещава подобни събития. Много интензивни процеси в душата течаха. Едно отдръпване навътре. Това е точно тая фаза на безоточното езеро. Тогава се влива много енергия, много информация, много силна трансформация и на четирите съзнания на човека. Фаза 2, която сме сега, фазата на протичането на потока, започва работа за цялото и стремеж за вливане в него. Във фазата на потока чистим карма, откъдето минем. Така както планинския поток, откъдето мине, завлича всякаква тиня, всякакви нечистоти, преминава и в крайна сметка ги пречиства благодарение на водата, на слънцето, на камъчетата, през които минава. Така всъщност се случва и с нас. Фаза 3, когато тези потоци, тези души започнат да се сливат и това е епохата на Водолея, в която вече навлизаме и сме навлезли, вече го наблюдаваме, е етап, в който единичните потоци се вливат и съединяват. Обособяват се групи, общества, колективи, но за реализацията на всички тези нови прогресивни идеи, около които се събират обществата и колективите, идеи, които сега се спускат, е необходимо тези групи да осъзнаят, че те са част от един общ процес и да се влеят в голямата река. Иначе може и да пресъхнат идеята да не се реализира. Тук примерът, който ми се даде, е, че всички екоселища и ашрами са направени в присъствието на учител. Много хора тръгнаха да правят общности и не успяха, мои приятели, може би поради това неразбиране, защото идеята и ентусиазма само не стигат. Следващата четвърта фаза е фазата на реката. Вливане в голямата река. Потокът само чист има право да се влее в реката, за да остане чиста и тя и работата да продължи. Това го казвам по повод на това, че доста приятели, които последните години казват, хайде ще дойдем с вас, ще бъдем с вас, да работим заедно, така. Но така става, че всеки изведнъж майка му пада, чупи си крак, той трябва да се занимава с това. Другия нещо друго в неговото лично обкръжение. И всеки трябва да си изчисти неговата карма на неговия род и личната му, наистина, за да може да се влее в по-голямата идея. Реката са учителите, които поддържат чиста връзката си с извора и имат мощ да преминат през битието, без да се нацапат. Георги Изворски казва, аватарът си идва и отива без карма. Учителите въплащават космически принцип и идея. Те идват с плеяда от души, които ги съпътстват от прераждане в прераждане, когато на Земята слезне учител. Чрез него започва да работи този виш космически принцип. А душите, които ги съпътстват, са потоците, които се вливат в голямата река. Всеки поток също носи някаква божествена идея, която се влива в цялото и заработва. Но това става след пълно изчистване на личната и родова карма. Когато ученикът е готов, се явява и учителя. Учителите дават азбуката за въплъщение на божествените принципи и идеи. Учителите или реката имат мощта да преминават всичките, да привлекат всички тези потоци и нови идеи, да преминат всички заедно през човешкия свят, да реализират тези идеи и накрая да се влеят в голямата вода, където цялата натрупана опитност да се преработи и използва при следващия еволюционен цикъл.
има различни зони в централния поток на реката. Централният поток, където работи учителят, е най-динамично. Бързият е най-мощен. Това е ядрото на апостолите, на съвършените, на светиите, на посветените, които са се отказали от всичко земно в името на цялото. Не всяка душа може да издържи дълго на това място, но там е развитието, там душите правят синволюция или еволюционен скок на съзнанието. По-тихите води на реката, отстрани на бързия, са оглашените, както ги наричат богомилството, а най-отстрани са води или души, които приемат идеите, това е групата на приобщените, но работят в материята и не са оставили светските си навици. Случва се някои от тези души, които са в периферията, да отклонят част от водата, за да полеят своята собствена градина. И това не е лошо, защото и материята, и човешкия свят трябва да се поливат, и това е смисъл на цялото това нещо. Но това трябва да става до определена степен, тази проява на, нали, все пак към материята и към егото. И последната фаза, това е вливането в цялото, в голямата вода. И това са множество реки, си представете цялата земя както е, така са и божествените принципи, които чрез различните учители, които идват на земята, всъщност вървят, увличат душите около себе си и ги водят към морето, към океана, към цялото. Това е целият кръговрат, това е просто уникално нещо, което така, гледайки дъжда, който завалява Варна, ни се спусна, и сега и градушката така потвърди някои идеи. И благодаря, че можах да ги споделя и с вас. Благодаря. Сега. Да. Кое ви накара да изберете, например, вас за жив в духовен център? Това ще трябва да отговоря. Имах една лекция за връщане към корена, се казваше. И аз съм родом там. И обиколих цяла България в продължение на 2 години, за да търсим мястото. Всъщност на всяка лекция, където ходехме, посещаваме обикновено и някое енергийно място. И покрай тия разходки в околностите на различни селца и градчета, търсех мястото. 2 години, а ние доста пътуваме. И все препятствия, все трудности, все не става. Георги, какво ти казваш? И Георги ми казваше... Това не е мястото, винаги. Да. И в крайна сметка така си каза, просто всичко стана с лекота и явно беше посочено и избрано. Между другото, Пазарджик е място с много тежка енергия, много материални хора, явно ние трябва да сме там наблизо, за да работим. А всъщност в Търговище отпадна ли идеята за духовен център? Да. Да, Търговище. Разберете ме, духовни центрове трябва да има из цяла България. Но ще ви кажа, че като така може един обединителен център до някъде, лично на мене ми е казано от небето, е Стара Загора. Аз не съм от Стара Загора. Аз съм от едно загубено Трънско село. Това е баща ми, т.е. от там. Обаче Стара Загора не защото горе-долу е на център на България. Не. Стара Загора има, така се каже, един светлинен фокус. И това не значи, че тя като е център, тя няма да има други центрове на светлината, напротив, с цяла България. Те са навсякъде. Разберете, има една свещ на масата тук на център и тя гори. Ама няма ли по-добре да бъдат около нея да наредим со свещи, нали? Еми светлината ще се увидичи. Също така. По този начин. Значи, тия центрове, които сега ги правим навсякъде, има много хора, дали в планината, дали в равнината, те си кореспондират един с друг. Те са една верига, едно цяло. Това са на, може да ги наречем и центрове на сродни души, защото всички служители и апостоли на светлината, които вървят по пътя и вършат Божия воля, са такива. И наистина ние трябва да си вършим работата. И просто пак казвам, да не се повтаряме с Христа, ама да внимаваме. Много да внимаваме във всяко едно нещо и чрез това внимание да вървим напред. Значи, като пак казвам, целият моралнатичен кодекс на Вселената е у нас. Той е съвест.
всичко да го правим така по съвест. И ако е толкова, ама е толкова нещо почувстваме, че тук не е наред нещо. Разбира се, че Силвинка няма начин да не е разбрала една боя, като е преброила повече. Ама мен ме няма, аз бях в София. Прибирам се след няколко дни и тя ми казва, ма как? Моментално палиш колата, ама в следващата минута, минута е много и газ. Ама на 20 км, ами на 20 км, на 200, на 200 отиваш до Вална да я върнеш лично. Ма как така? Ма може ти струва едно имане, една заплата. Това не те интересува. Ти си апостол на светлината. Ти си праведният, ти си честният, ти знаеш законите. Ако дърво пешо го направи, да си сложи една боя, само ще каже, ей, трябваше още една да ми дадат. Нали? На него нищо. Щяха да го глубат две реки. Нямаше да пие две реки. Вместо до вечера да изпие четири, ще изпие две. И фактически всичко е то. Обаче нас ни чукат много. Много. И заради това, колко си по-близо до Господа, съм го казвал като за питата слънчогледовата, защо най-много ни бият и защо най-много и аз съм бит. Защото аз съм най-накрая слънчогледовата от Господа. Опляскаме, опредаш ме веднага. А он, който е на крайната семка на питата, нали, центъра е Бог. Около него първи кът 10, втори 24, трети 36. Това са семките. И все повече, ама все повече си отдалечава. И накрая на питата не може. Той вика, ама те не го чуват. Нали? Ама ако си на една ръка, веднага то пляска. Но има и нещо друго. Когато си на една и си добър син и дъщеря, добър служител на Господа, негово чедо, има и бонус. Но ние няма да подаде бомбонче, ама на мене ще ми даде. Пляскаме, тегли му ухото, оп, в джоб. Не се шегувам. Дава бонуси и бонуси големи. Многото взима. Но още повече ти дава, ако си се сетил да постъпиш като един праведен човек, като един посветен, просветен, като призван, като светия. Така, знаете ли, понеже времето наистина напредва, щом тази книга вика е Низбуски, значи е много добра. Той беше стигнал издателя до 100-та страница и ми се обажда, вичка, чудесна книга, как не си ми е дал до сега. Още на ръкопис. Така, тая книга, какво да ви кажа, като я зачете човек и не може да остави. Тя от тези интересни случаи, който е чел тук, може да каже по-добре от мене или да ми направи реклама. Да. И... Да, мами, Сламчо. Мишката, къде те? Виж. А ти почти малко рецензия. Аз ще кажа от тия четките. Не, знам, че е там отива рецензията. Една жена, която е на художествената галерия в Раднево, на завеждащата, тя книгата я бях дал, тя беше почала предварително. И направи една рецензия, която е достойна за вестник и за телевизията. Не да ме хвали чисто и просто тя си е изразила мнението честно. Силвина ще прочете нещо. А после аз си подарих тази книга, преди вече като свърши беседа. И тя, докато излезем, прочела ти стихотворение и вика, Георги, тия стихотворения са толкова силни, аз не съм чел такава поезия. Аз вика, много обичам поезия. Тя самата може би пише. Те ме пробудиха в сърцето и ти. Така. Чети си, Силвинка, за да не говоря. Аз ще си позволя да прочета, нали, рецензията. То не е рецензия, но словото, което така написах за той на задната страница на книгата. Първо. Двама титани на духа си дават среща на земята. Знаменития духовен български художник и творец Димитър Казаков Нерон и бъдещия духовен учител Георги Изворски преплитат съдбите си. Два огъня, които правят клада, която се превръща в пожар, горящ сърцата и умовете на хората. Творецът в един напрегнат ритъм на живот и творчество обменя идеи, мисли, чувства и дела с учителя, което превръща общуването им в сплав от дух, изкуство и култура. Духовните идеи се въплъщават в образ и слово в картините на Казака и поезията на Извора. Тази книга е един своеобразен, оригинален наръчник на Твореца и на човека тръгнал по пътя на духа. Написана със стил и дух, с обичливо чувство за хумор, абсолютно задължително за човека на духа, аз и Пикасо ни въвежда в една истинска творческа работилница на живия живот, на огъня, в който горят истинските творци.
Георги Изворски предава точно и неподправено словата и изказа на големия художник, като очертава характера и живота на една изключителна нестандартна личност. Същевременно ни се дава възможност да надникнем и да видим част от пътя на живота на Земята и проявлението на духа при Георги Изворски директно от извора. Кой е истинският творец? Скъсай копче от дрехата си и го постави между звездите. Звезди звезда, вземи звезда и я пъхни в джоба си. Отговарям, казак. Всъщност тази книга Казаков, буквално като един истински учител, аз поне това, което съм разбрала, Георги, освен всичко, което носи, е имал може би няколко стожера от живота си, от които е черпил много, въпреки че той успява наистина от най-малката житейска случка да извади и да проумее смисъла на всяко едно нещо, до неговата абсолютна сърцевина. Но Казаков може да се рече един от неговите учители, не само по творчество, но и по това как въобще да живеем. И чрез тази книга, освен както съм го нарекла самоучител или как точно беше прецензията, самоучител за творчество, наистина един учител за това как да живеем. И ще прочета и рецензията на Елена Ликова от Раднево, част от нея, някъде около страничка. Георги Изворски за пръв път успява да ни доближи плътно до живия човек и неговото творчество, погледнати отгоре, от бездните на една съкровена изповед, озарена от страдания, изкупление и съпреживяване в обща поетична амалгама, обединяваща двамата творци. Астралният живот на човека в неговите космични пътешествия и проявления ражда духовни брожения, въплътени в творчество, което извайва истински образ на човека под странния му чудат и понякога неугледен външен лик. Нещо повече, последния, често защитна маска на една пределно крехка и болезнено уязвима душевност, понесла върху плещите си прекомерно голямата тежест на таланта и гениалността, както твърди авторът на тази книга. Животът на Нерон е разгледан в широката амплитуда от обичливото чувство за хумор, многообразните житейски ситуации, до израза на преклонение и възхищение пред прозвенията на художника. Книгата е написана на крайно изразителен език, самата тя шедовър на белетристичното и поетично майсторство. В стил, подобен на стихотворение в проза, в звучните регистри на една пребогата на нюанси, музикално-пластична партитура. Никой до сега не е писал така за Нерон. С оголен нерв на сетивата, топло, задушевно, с много обичлива ирония, насочена към маниакалното самочувствие на художника и буйните му словесни изстъпления, с финно познание на ранимата му душевност, дълбоко проникване зад видимата фасада в тайнствата на духа му. Авторът изследва всичко. Възгледите на художника за изкуството, културата и политиката, за Бога, природата и човека, историографията на неговия род, рода на Георги Изворски, разказва историята на своя род, многобройните му контакти, вписването или не вписването му в цялата социална картина на времето, техниките му за рисуване, художествените му предпочитания, парадната страна и света е светих на неговото творчество. Ето няколко живописни реда от жизненото верие на художника. Ще ти открия тайната. Това е цитат. Слушай природата, няма какво да измислиш. Той е свирил Орфей, всичко от природата. И затова животните и птиците са го разбирали. Дъждът звъни, слънцето пее, вятърът свирука, потокът бълбука. Дори цвечето, което разтваря чашката си, издава своя собствена мелодия, хармонична и прекрасна. Всяко едно от тия Божии творения е музикален инструмент, арфа, цигулка, гайка, кавал, дуб, тъпан, пиано. Всичко. Художникът, който ходи облечен като парижски клошар, спящ под мостовете на Сена, това е цитат,
има всъщност великодушна състрадателна всеотдайна душевност, прикривана зад неогледната външност и привидно конфликтното поведение. Тази дволикост или по-скоро плуралистичност на характера Георги Изворски е схванал по гениална интуиция на база на дълбоко кодирани вътрешни сходства между двата мащабни духа. Ето част от прозично-космогенните възгледи на Нерон. Ето сигналът от звездите до тебе. Когато всичко е точно, връзката е идеална. Когато не, сигналът е търси дълго, отслабва, оплита се, попада другаде и тъй нататък. Резултатът – неточен хороскоп. Животът ти върви зле. Защо? Защото нямаш командир, който винаги да те напътства. Просто си изгубена овца. Разбрали? Ами ако той сигнал, че не може да те открие, ставаш или луд, или гений, а? Браво, напълно си разбрал. Звездният сигнал е душата ти. Изпратен е отгоре, намира тялото, вселява се, напътства го, води го. Държи непрекъсната връзка, а накрая пак се прибира откъдето е дошъл. Но тялото има и друг водач. Първичните инстинкти, т.е. ръчното управление. Другото е дистанционното, вярното Божие управление. То идва отдалеч, едва го чуваш, виждаш, усещаш. Най-чувствителните, най-емоционалните, най-свестните го лавят и живеят по него. Исус дойде, за да свърже хората със Създателя, за да не бъдат слепи и глухи. Връзката бе прекъсната. Всеки се е юрнал към тленното и преходното. И още един пасаж от книгата, обославящ нейното странно, на пръв поглед, заглавие. Нерон разпалено заговори за изкуството директно и безкомпромисно се хвалеше, че е най-добрият, най-колоритният, най-оригиналният, най-самобитният, най-неповторимият, най-неподражаемият. Аз и Пикасо. Двама сме. Ние очертаваме пътя. За другите отзад е лесно. Вървят по партината. Най-трудно е да минеш пръв. Когато Нерон умира, търсят паметника му. След пет крачки го видяхме. Очаквах нещо такова, но пак не можех да повярвам на очите си. Знаменитият Нерон, българският Пикасо. Художникът, скулпторът, поетът, музикантът, неподражаемият творец, верният приятел и добър човек. Лежеше кротко под голата черна пръст, без следа от паметник, мраморна плоча, дори камък. Дървеният кръст бе изгнил и името едва се разчиташе. Фенерът съвсем раздясал, тъмнееше килнат. Но все пак някой бе идвал. Жълтееше недоизгоряла свещица. Изтръп крамфил. Погледнах нагоре към небесния безкрай. Първата звезда блестеше над хоризонта. Кой знае защо се сетих за последната му картина? За онази голяма, сводеста, светла, самотна, мълчалива врата, отворена към нищото или към всичкото. Това е рецензия на Елена Липова от Равнов. И финалът на книгата Аз и Пикасо. Не мислете, че мога да се хваля. О, Господ ми е дал слово, така мога да се похвали да изкарам нещата. Обаче не е там работа. Работата е да се държиш човешки. Така. Някой път, като съм леко по-строг и взискателен, има защо. Защото он, който седи срещу мене, искам по най-милия и елегантния начин да му кажа нещо. И го казвам, като това го казвам, аз съм такъв. Аз казвам неговите пороци, аз си ги приписвам на себе си. Така. Сега. Стихосбирката, понеже повече смятам, че съм поет, отколко писател. Тая книга написах, защото баща ми повече бяха много близки с Нерон. Сега ми беше наистина изключителен човек и аватар. И Нерон го беше оценил. И по поръчка. Чисто и просто, макар че я писах от сърце за две седмици. Но съм си поет, така да се каже, защото аз не съм чак толкова трудолюбив. Предпочитам да си седа в кафенето и си пия кафето. А че работа не може. Работа, както съм писал в книжката, беден човек отминава ли? Трябва да си изработи всичко. На полето, къщата, това е обе. Няма нещо, което не съм работил, така да се каже. По ония времена
и сам си правих ремонт на кола. Това беше. Така. Тая книжка се състои от 4 раздела. Първият е сърцето на светлината, който е духовен, духовно-езотеричен. Вторият е почти любов. С интимни стихотворения, така да се каже, лирични. Тето се казва Сянка и пепел, който трябва да ни подсети, че сме на земята и всичко е сянка и пепел. Евангелието казва, всичко е по-безплатно от сянка и по-евтино от пепел. Просто трябва и това да знаем, а не да се юрмаме чак толкова в нещата. С изключение на истинските неща. Там вече няма лабаво, както викаше тато, т.е. другарят Олживко. И последният раздел е път на връх. Това е за онези, които са обичат родината, родолюбци, патриоти и така нататък. И има за всички. Аз са някои, нали съм от военно коляно, военно-патриотични стихотворения. И ще ви кажа по едно стихотворение за 2 минути от всеки един раздел. Ето, второто стихотворение се казва притча от езотеричните. Не е най-точното, но понеже на него ми падна погледа и страницата. Попитаха мъдреца, а щастието? Той рече, товарът е един за всички и носите го през пустинята. Когато някой стане праведник, товарът му го носи ангел. Когато стане някой прави, здрав, богат и щастлив. Няма това, няма карма, няма нищо. Макар че аватар идва без карма и си отива без карма, ама тук като сгахи, както аз съм живял така. Плов или волов, о, пържоли, о, ядене, пиене, муабети. Да, макар че не съм по трапезите, аз просто така го казвам. Но когато сгафиш, те ошамарват, бият те и те ритат веднага. Другите може да ги забавят, ами има много животи още. Ама аватара няма. Веднага плаща кеш. Заради това на нас най-бързо ни идват нещата. И положителните, и неположителните. Така, я да видя, как завършва. Добре. Тук интимните. Дъжд над морето ми падна така. Последното е обичане. Така, ето едно интимно стихотворение, няма. Пак с дълбок смисъл и то много дълбок. Ама толкова дълбок, че не мога да стигна до дъно. Дъжд над морето. Този дъжд, вели залез, е далече от нас. Зад вълни белогърди там, незнаен, вали. Над главите ни свети небе, като ласка. Сини чайки прелитат, тулечи, ту звезди. Чезне нашият брак в самота и умора. Чака топлият унес, там сонатно вали. Лунен мед се полепва по пясъка дорест. Твоите устни са нежни, но от тях не всеки може да си намери андрогинната половинка, както съм писал във Великия Трепет. Ако е има от нея, не ме боли. И да ме ошамари, като от майка ми. Но от всички други любови няма начин. Рано или късно. Той с такава нежност и любов. Да не ме заболи. Защото не е точно тая. Писал съм. Цяла книга съм издал, Великият Трепет. Почетете я 3 пъти, за да горе-долу да разберете нещо. Така. И ето автобиографите, ще ги прочета и двете. Автобиография 1991 година и автобиография 2014 година, които са от раздела Сянка и Пепел. Така. Какво съм си мислил 1991 година? Така че и тогава. Говорих непрекъснато на Господа, ама
Не го чува. Не, че не съм говорил цял живот от такъв. Непрекъснато мънка ми говоря. И вие, но ще го чак след 50 годишна възраст. 91 година. Като небе съм беззащитен, Господи. Но дай ми сила своя миг да нося. Сънувам често мрак и в мрака още мрак. И в челните му ъгли душата ми кръстосва. Ала все пак спасих една звездица детство. В кораби ми полет, като молба блещука, съдбата ми горчи, но не роптая вече. Научиха ме, щом съм жив, е празник, макар самотен празник на предател. Заесенява въздуха. Небето е обширно като зима. И не надеждата, а вяра и любов заесеняват. Гнездата бавно и красиво посиняват. И всяко сред отломъците залез ми прилича на малък гроб на песен. Автобиография 2014 година. Като небе съм светъл, Господи, превърнал си ме вече в пламък, в звезден миг и звезден вик. Благодаря ти от душа. Едно ще те помоля само. Не ме прави порано праведник. До края искам да греша. И както ви обещах, още едно, ако искате да ви почета. Това е... Добре. За Васил Левски имам две. Имам и Дунавско хоро, Хайдушка смърт. Това е на прадядо ми. Плиска... Абе, хубави. Тук стихотворение има. Вестоносец. Не знам какво я да видя. Молитва. Силни се, разбира се. Спомен за 2 юни, това е на Ботев. Едно си го, това не е истински случай. Така. Но може би по-добре. Работих в сондажите и ни накараха там да носиме бюста. Не можеше да мине кран. И ние четирима. Ще му дойде да го изнесеме там на високото. Него ще го прочете и молитва ще прочете. Хайде, още едно повече, само за 30 секунди. И просто ще разберете. Случката е описана. Спомен за 2 юни на Ботев. Направо от сондажа ни измъкнаха и обещаха да платят добре. Защото мястото бе стръмно и високо и с кран не можеше да се постави обелиск. Тогава ние, четирима здравеняци, опръскани до край с дълбочина, опънахме до скъсване души. Ругаяхме деня, въжето, стъмнината, дори камъкът с главата на поета. А тя в очите ни се взираше, отупла. В сърцата галопиращи се ровеше, мълчеше преценяващо и ние, примчили запалени тела, внимателно, напредвайки по педя, я носехме към Бога, като жива. Край нас пахтяха официалните костюми. Дойде обяд и стръмният светлик залепна върху голата ни чест. Не мамон носехме, а свой връстник. Положихме го в юнското небе. И още сдъхна укротен, олекнали, поехме към дълбокото.
а другите останаха край него. Слова, венци, усмивки, песни, снимки. Но ние слизахме към равната земя и очелатият касиер в ръка невзетите банкноти стиснал, ни гледаше учудено и не разбираш. Благодаря ви. За двамата национални герои ще почета и Левски, и срещата ще приключим. Така. Сога, ето какво съм писал. Подавна си. Молитва. Хубава вечер. Здраве и успех. Животът ти е моята партина. Вземи ме, дяконе, вземи ме за послушник, но ти ме стелкаш суковите сини, но ти ме съдиш за словата ми покорни и казваш с ясната си съвест. Продължавай. Апостоле, да бъде твоята дума върху юмрук ще спя. Ще грея на барут премръзналата си любов, но дом на вярата ще стане и най-последната колиба. Гори ме клавата. Снегът на февруари. Въжето е опъната светкавица и плачат гарвани в избухналия въздух. Благодаря ви, че почетохте не мен, дори не творчество. Почетохте най-напред онзи, който ни е изпратил тука и дай Боже, по-скоро да го виждате и чувате като мен. Пожелавам ви го от сърце и душа. И се прекланям пред вас, защото както Исус изми краката на апостолите си последната вечер и им каза: аз съм дошъл тука да служа. Всички сме дошли тука да служа. Благодаря. Благодарим, че се отбихте от Варна до Добрич. Чакаме ви пак. На солата не виждам. Да, да видим как ще прозвучи сега. Кои една молитва искам да кажем за града? Една молитва за града. Добре, мога да кажа, да. Ще кажа, но по принцип ние с ваша помощ. Аз само насочих енергията, нищо не съм гледал. Той е град моментално просветен. Само заради това, че дойдохте, аз се ме движам. Но що ми искате, ще кажа и с думи, разбира се. Това всички приятели ми знаят за какво става въпрос. Дори без да казвам нито една дума, важното е да се изправя тука и само да си помисля за една светлина, която е в себе. И се ще бъде. Така, кажи сълнинки, после ще кажем молитва. Hej, deca, na svetlinata dnes sabrani ljubavta. Dnes dušite ni se izbraha za dobroto na sveta. Svjata mudrost na ucani, istina šte ni dari. Правдата така желана по земята ще твори.
нас е. Благодаря. Да, благодаря на него, да. Ето и музика, и, да. И стил. Да. Вчера казахме молитва за Варна на манастира на княз Борис, където той се оттеглил след като Симеон поема нещата. И целият град беше така пред нас. И явно това е необходимо. Знаете ли, пак казвам, тия видимите неща, които са сътворени, за нас са невидимите неща, нашата сила, мощта, която излиза от нашите сърца, от нашите умове, така, дори и от нашите тела, да се каже светлината, това е изключително мощно нещо. Ние чисто и просто трябва да го насочим и да го превърнем. Насочена любов в лазер. Ето, вижте тия лампи колко са много, но само ни светят. Но ако ги насочим само в 2 мм от това да стане лазер, ще може да среже и бетонната стена, и желязо, бронята на танк. Това е мощта. По този начин работи духът. Разбрахте ли сега? Всички ще станете лазер. Ето това е. Така. Добре. Слава. Да. Господи, Боже наш, Татко Вседържителю, Творецо на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. Слава на славата, сила на силата, светлина на светлината, любов на любовта. Пази и закривай Твоя чудесен град Добрич. Благослови го и го освети със всемогъщата си любов. Благослови и освети стопаните му, домакините му, жителите му, всички, които се грижат за него и го обичат, всички, които го посещават с добри, мирни и светли намерения. Дари им, Господи, здраве, вяра, надежда и любов. Господи, роди и нас, Твоите чеда, служители и апостоли на светлината, напътствай ни, за да вършим съвършенно волята Ти на земята, според Твоята велика любов, мъдрост, истина, справедливост и доброта. Амин. Ао. Ао. Амин. Ао. Ао. Amen. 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 Amen.